Ти си... Ах, много хапа. Опасно, човече. Опасно, човече. Ама ти си едно опасно, човече. Ма не е смешно. Ти си опасно, човече. Опасно, човече. Опасно, човече. Опасно. Зато ли ти е смешно? Опасно, човече. Мами, те ли са олигави? Опасно, човече. Кажи му, че е опасен чап. Опасно, човече. Опасно, човече. Опасно. Опасно, човече. Опасно, човече. Много смешно. Смешно, човече. Ти си опасно, детче. Абе, опасно, бе. Абе, опасно, бе. Опасно, бе. What? Чук. Чук. Опасно, детче. Бе, опасно, бе. Я дай така срещу... По посока на светлината. Как? Еми така, по посока на светлината да е, защото те срещу с Аз го прозорец. обръщах, за да се види как се смее. Дали? Теди, ти си едно опасно човече. Едно опасно човече. Опасно човече. Опасно, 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 опасно. Опасно човече. Ти бе, хапис вече, бе, ти ще го направиш опасен. Опасен си. Направи му дръж куче да видим ще иде ли. Дръж куче му направи. Не, мама не прави така, само Айде. Дръж куче. Дръж куче. Еш куче. Иска. Но пък за сметка на те е опасно, човече. Опасно човече. Опасно, бе.